Познавате ли това уиски? Защото ако трябва аз да му кажа името, много ще се смеете. Но няма как да не покажем тази кошница, която ни е специална поръчка, и да разкажем малко за тази дестилерия, която всъщност е най-старата шотландска дестилерия. Първото уиски, което прави, е 1763 година. Но за съжаление, когато стават рестрикциите в Шотландия, затваря врати за близо 30 години. Но продължава да съхранява 96 000 галона с уиски. И след 30 години наново започва производството. През 2019 година Далалик Груп купува дистилерията и от тогава вкарват иновация в самите бутилки и те са с доста по-различна и стилна визия, отколкото всички останали. Тази поръчка ни е за конкретен човек, който е голям ценител на уискито и конкретно това му е едно от любимите. И естествено прибавяме една пура. Тук сме наблегнали на шоколадовите неща. Естествено, Лафев ще подхожда уникално за тази стилна бутилка и това хубаво уиски. Другите изкушения можете да видите сами.